Пожара стана днес след обед на 8-ми етаж в жилищен блок близо до центъра на Стара Загора. Най-вероятно възрастните хора Златка и Янчо Янчеви са се задушили от дима. Мъжът е бивш военен от транспортна полиция, съпругата му е била с психическо заболяване. По думи на съседите им, двамата са живеели изолирани от околния свят, имали се внуци, но съседите не са виждали да ги посещават.